Здравейте, приятели, аз съм Пламен и добре дошли в моя канал. Нека да ви кажа за какво ще става въпрос в днешното клипче. Нека да започна с факта, че не съм се постригвал от 3 месеца долу-горе, но за това си има причина. Нека да ви кажа каква е тя. Загубих бас, момчета и момичета, и понеже държа на думата си, в продължение на 3 месеца не трябваше да се постригвам. С малко ще ви покажа какъв беше ефект всъщност. Не, също няма да мога да го покажа, тъй като 3 месеца изтичат, сега проверих, на около 22-23 декември 2018 година. Нещо такова. Но ето бе. Мани, аз точно не мога да търпя такова нещо. Както и да, но все пак трябваше да удържа на обещанието си, така че какво правим? Няма как. Банда, тук е момента да кажа, че все пак, когато се дадат обещания, те е редно да се спазват. Точно за това се удържах на обещанието и до деня, в който заснемам това нещо, което между другото е преди деня, в който изтича 3 месеца, както и да стана много дълго. Искам да кажа, че се спазих обещанието и така или иначе дори не съм вземал ножичка да се подрязна, както се казва, тук някакви пръхчета и т.н. Не му разбирам даже как се казват тези работи. И между другото, приятели, ще пътувам и до София. Отивам да се пострижа. Разбира се, банда, шегувам се. Отивам на гости на сестра ми за коледните и новогодишните празници. Там, разбира, ще бъде и Ради. Ако сте гледали мои други клипчета, надявам се помните, че тя също е влогърка, също се занимава да снима клипчета в YouTube. И се надявам да има желанието тя също да участва в някой наш клип, като например този. Но разбира се, приятели, пътуването ще бъде може би доста дълго, защото от Русе до София са някъде около 320 км, нещо такова. И път ще отнеме може би 4 часа и половина, 5 часа близо с автобус. Тъй, че не знам дали няма да е малко по-ефективно да опитам да се телепортираме. Надявам се помните как се телепортирахме до Бяла през лятото. Така че му пробваме нещо подобно сега, да им дали ще се получи, пък какво стане. Добре, нека да опитаме. Нещо не се получи, да пробваме ли втори път? Пробваме. Батенце, загубил съм тренинг. Пробвам трети път, ако не стане, отказваме се. Май пак не става. Какво се случи, маме? Посред зима ли, бе? Малко по-сериозно, бе. Това още по-сериозно, че той дори не са моите очила, бе. Какво се случва тук? Май направо дигнах ниво на магиосник. Да ви кажа, хората, които цъкат World of Warcraft, ще ме разберат за какво говоря. Като се има пред навън какво е времето, сняг, това, май по-добре вземе една шапка, отколкото тия слънчева чула, Не е ли ти? Затова нека да пробваме. 1, 2, 3, шапка веднага ти се появи. Май пак нещо не се получава. Какво става тук? Добре, още не става работата. Явно, както при всяко друго нещо пичаги, е нужна тренировка и постоянни упражнения. И разбира се, никога да не се отказваме. Затова пробваме пак. Май пак. Този път стана, бе. Че този път даже съм и със собствената си шапка. Пак имам чувство, че нещо съм се разрушил. Да му се не види тези работи. Добре, пичаги, мисля, че е време за тръгване. В смисъл, имам си вече шапка, ръкавици, това всичко. Даже всъщност ръкавиците бяха бонус. Така че на практика съм готов за тръгване за София вече. Живот и здраве, ще се видим там с Ради, както казах. Ще продължим най-вероятно за снимането на клипа. Тоест мога да направим нещо като от рода на Before After за как изглеждам преди и след постригването. Даже мисля, опитам да се телепортираме, да им какво ще стане. Също обаче, може би трябва да помислим къде искаме да се телепортираме. Добре, така, нека да помислим. Времето си лети. И как знаем, че времето никой не спира. Освен да пробваме направо в София, в смисъл, какво да занимаваме с глупости. Тъй, че направо пробвам да се телепортирам в София, бъде какво ще стане. И така, пичаги, малко е стоя на времето, аз съм вече на автогарата в Русе, не знам дали се чува и дали се вижда както трябва и време да вземем билети и да потегляме. Пристигнем, аз съм на обнова вече. Нещо ми е супер студено и май забравих шапка, трябва да се върна от тия взема. Той е доста студено навънка. Се върна само взема шапката, че аз докато такова я забравих. Така, вземам нея, вземам ръкавиците и съм готов да се върна обратно в обнова. Между да не ви прави впечатление, че така не съм бръснат. Тук като се пътувам между времето така и пространството, един вид, като се правят такива разни телепортации, мога да се случат такива работи. Разбира се, ако мога да направя в София да отивам. Давай. Бе, брат, не стана ли пак, бе? Че автобуса тръгва, бе. И така, печакай, всичко е точно. Няма време да сваля шапката.
Добре дошли в Плевен. Баси, каква тая мъгла, бе? Ще кажа, че и слънце пекна. На гарата в София. Автогарата, т.е. Ето сега, пичаги, и някои несполучливи моменти по време на снимане. Как мога да сложа ръка истина обратно? Ето и някаква шега ли? Ама най-интересното, че лявата ми става, пак дясната не мога да я служа. Какво знае да гъм? И така да май не ста. Забравя си махна очилателя. Спър съм разсиян. Такова нещо между другото пичаги няма да видите. С ръкавици и с слънчеви очила. Или ако видите, то ще бъде много рядко. Аз бях на повече от половината път до Аляска. Между другото, пичаги, току-що така се замислих, че на практика се отръвна от тази дългата коса. Нищо лично против хората, които обичат да носят дълги коси, особено за момичета, разбира се. Обаче, така както се казва, нямам намерение повече да оставам дълга коса. Между другото, искам да питам и вас, така, като момичета и като момчета, разбира се, с дълги коси, които са. Трудно ли се поддържа смисъл на така дълга коса? Какви дълги грижи са? Интересно ми е смисъл. Колко време първо отделяте, да кажем, след като се къпите или какво смисъл? Как става поддържането на една коса такава по-дълга? Това ми е интересно. Така че ако имате желание, оставете като коментар това нещо. Така че надявам се, между другото, приятели, Кипчо да ви е харесало. Разбира се, ако това е така, дайте палец нагоре. Между другото, както казах, тук някъде ще се опитам да поставя канала на Ради. Пък тук, може би, моят канал и някои от моите предишни видеа. Добре, приятели, освен чао и до скоро!